Здрасти. Здрасти. Това е Рейс, аз съм Нита. Да, и днес ще пеем много яка песен, направо трепач. Ще пеем. Ти ще пееш. Ще пеем. Ти ще пееш. Ти ще пееш. Поздрав за вас. Жик, так. Ти. Сте вие. Стани, не почва да играеш на това. Да, пред целия свят. Да, айде. Не. Аз искам. То същото да си прави. Айде. Предпочитам това. Не гъви се. Оле. Оле. Оле, какво? О, моята песен. Но ти. Ни казвай коя. Моята песен. Да, нашата песен. Изненада, ама е моята песен. Нашата. Моята. Това е нашата. Оле. Дами, силга ми дами. Се бавим, пушим, палим, баренковски галим. Клати за бати, клати за мама, после клати за стачи. Аз съм Клати жената. го здраво, защото клатиш се страти. Само по-тихо пред бати. Боли ма хуя за тебе, тебе и тебе. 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 И това е за тези, които говорят с гърба ни. Нали знаете, че ни пука? Аз съм шеста. Не, съм в класа. Съм в устата. Мушим. И хуаху. Клати за бати, клати за мама, после клати за стачи. Клати го здраво, защото клати се страти. Само по-тихо гърбати, защото знае карати. Боли ма хуя за тебе, тебе и тебе. Боли ма хуя за тебе, тебе и тебе. Боли ма хуя за тебе, тебе и тебе. Боли ма тебе, тебе и тебе. Къде се гледаш,
Аз казах на нейното в 10 часа да в скайпа да си говорим. Дай ми някаква идея. Булка. То път тук няма един празен бус. Да, исках да ви кажа само нещо. По-скоро ще ви напиша. Да, това е нашето меню. Ананас. Ай. It's so good. Yeah. Хърското мнение след нашето погребение, мили гости, приятели. Уж приятелчета или предателчета. Чао. Тъпанар.